са взаимоотношенията с нарцистичен партньор? Как изглеждат те? Как да разберем какъв е този партньор, какви са неговите ценности, какъв е неговият морал, какво е важно за него и каква роля играете вие в неговия живот? Тази тема занимава много от моите клиенти и тя преди всичко е свързана с желанието да разберем как функционират тези взаимоотношения. Нека да не забравяме за това, че партньорите, които имат този нарцистичен характер или особеност, те имат съвсем други ценности. Те възприемат взаимоотношенията с вас и вас самите по съвсем друг начин. Те гледат на хората не като на хора, а като на ресурси. Или с други думи, какъв ресурс може да вземе той от другия човек. Това може да бъде енергия, това може да бъде възхищение, това може да бъде въодушевление, това може да бъде лекота, това могат да бъдат различни ресурси, разбира се. И много често мои клиентки, които самите те имат подозрение, че партньорът им има нарцистични черти, забелязват, че има момент, в който те спират. Самата клиентка престава да бъде удобна и партньорът, въпреки че е инвестирал много време, много любов, много подаръци, жестове в тази връзка, в един момент се оттегля. Обикновено това е моментът, в който човекът е престанал да дава ресурс. Или се е уморил, или се е изтощил, или е започнал да работи над самооценката си и вече е поставил ясни граници и не позволява партньора с нарцистични черти да изживява своята грандомания, да изживява своето чувство за превъзходство, своята арогантност за чужда сметка. И по този начин нарцистичната личност, нарцистичният партньор, в момента в който спре да получава ресурс от вас, той просто се отдалечава. И спира да му е жал какво е инвестирал в тази връзка, в тези отношения, просто защото за него най-важен е ресурсът. Или тук за любовни отношения трудно може да става дума. Или това е една такава разновидност, която по-скоро прилича на бизнес проект или на договор или на функционални взаимоотношения. Другият човек за нарцистичната личност, партньора или партньорката, са само функция. Те се утилитаризират, те се превръщат в функция, в ресурс, в някакъв обект, който да поддържа егото, да поддържа красотата, да поддържа възхищението, да поддържа целият този блясък и величие на личността, която има нарцистични черти. Както знаем от много дълбока древност, Нарцис, според митологията, е бил влюбен в собствените си черти. И по подобен начин в любовните отношения или във връзките, в отношенията с партньори, нарцистичните личности имат тази тенденция да търсят всъщност ресурса, да търсят само собственото си отражение и ако спрат да виждат възхищението, възторга, издигането на пиедестал от страна на партньора или партньорката, нарцистичната личност просто се дистанцира, отчуждава се, тръгва си, разделя се и настъпва разрив на взаимоотношенията. Ако имат и други въпроси по отношение на
отношенията с нарцистични личности. Ще се радвам да се обърнете към мен за консултации. Харесайте това видео